Да ви се похваля, вече имаме пиленца. Пет успя да излюпи нашата клачка. Нищо. И Пет да са благослови от Господ, така че сме доволни и на Пет. Много се радваме и сега ще ви ги покажа. Обаче защитава се пиленцата, иска да ме охапи. Затова чакам тати да я хване да ви ги снимам. Много са красиви. Направо да ги изядете. Ни пухкави сладички. Директно като дойде тати ще ви ги снимам. И така чакам тати и ще ви ги снимам. Тати, какво прави сега? Запоявам пиленцата. Да ви кажа, всичките ни пиленца са черни с бели дупита. Бели дупита и качулки. Пиц. Ето сега тя ги вика и им казва, че има храна. И им показва какво да хапват. Виж как им смукам на земята. Да, виждам тете. Аз ще им смъкна тук. Маруш, ще как им слага на земята. Да, умна майка е. Какво не биш? Абе, настъпа го. Ей това. Абе, мамо, квацо. Ох. Да те хвана, цикате те видят. Виж как е циката. Това е петел ли? И как го разбра, че е петел? Сладичко. Виж какво ги вълбра? Да. Я се обърни да те видят. Ще го изям. Чакай, не е порясно, как ще видя. Ще го изям още така те мъничига. Как са различни. Браво на мама Кваца, браво. Да знаеш, пази, айде съдърко си оставим да ядете. После пак ще дойдем да видим. Днеска с тати сме на бустана и дойдохме да вземеме озрели пъпежи едини. И ето погледнете. Това са нашите пъпежчета. Ето вижте как е напукан и така. Днеска взехме 4 пъпежа. Доста добре е. И сега тати бере Дини. Тате, защо си бос? Защото да не унищожавам един. Да, много е полезно да ходите боси, така че ако имате възможност, ходете. Ние го правиме. Така, показвам ви дините. Тази година не са много големи, защото няма дъждове. Много топло. Ето и тая диня, която тати откъсна. Ето вижте, това жълтото, значи е озряла. Ето тук има друг сорт диня. Така. И тук има още динки, но те са мънички, не са много големи. Сега ще ви покажа слънчаса ледини от слънцето, от големите жеги. Ето вижте как изглеждат. Много горещо. Това е положението тази година. Озряло ли е тази пъпещето? Давай. Опа. Ето го пъпещето. Сега ще го помиша. Много хубаво мирише. Така. Тази кофа се напълни. Отивам да взема друга кофа. Тук имаме още пъпежи, тате. Имате ли? Да, имаме. Имаме и тиквички. Обаче тази година се наядахме на тиквички и вече не ни се ядат тиквички. Даваме ги на животните, защото и хората имат доста тиквички. И те не искат тиквички, деца вика. Опа. Дойдох да изпъдя аз пацкана и вижте кой спи в яслата. Близко. Ама така ли се пази кошарът? Така да ви кажа аз едно нещо. Щом близко спи в яслата, значи е хванал нещо. Дали е хванал плъх или мишка, не знам. Близко какво хвана? Кажи близко какво хвана? Плъх?
или мишка. За да спиш толкова сладко. Вечерта, когато прибираме Пацкана и я издоим, той идва в кошарата и качва се в яслата и гледа за мишки. Да, дали има. И цяла нощ е на пост. И после, когато види, скача и ги хваща. Нашите котки са капани за мишки и плъхове. А Плюско е добър, обаче майка му, Мирто, е много добра ловджийка. Тя е страхотна. Всеки ден носи по някоя мишка, гущер, ловджийка от всякъде. И Плюско ни отстъпва, ама тя си е баш ловджийката. И така. Айде, Плюско, ще ходим ли? Или още ще стоиш така? Добре, тръгваме. Айде сега. Тате, помагайте Бог. Дал ти Бог дърво. Защо дърво? Ще работиш или? Работиме, ама нали трябва да покажем на приятелите и приятелките какво правиме. Какво правим? Кошкаме Боб. Да. Тати прави бали. 2 дена се занимаваме с Боба. Ходихме на бустана, оскубахме го. Скубам се, боже? Да. Поволи му и тя, боли го. Да. И какво стана, приятели и приятелки? Оскубахме Боба, простряхме го да стане геврик и то се, че заваля дъжд. Нали, тате? Да, и ние на Божи го отухахме. Ама ви казвам с скоростта на светлината. Ето ги двете бали, които тате ги направи преди да снимам. Както знаете, Пацкана много ги обича. Ако знаете колко бали съм правила, дали с бобенца или с люцерна, не им знам бройките. Още от мъничка. Нали, тате? Да, точно тъй беше. Да. Помня, ама тъй беше. Ти не го помниш. Бъде. Ето така се стъпва. За да може да се събере повече. С Маймун отиваме на пазар. Отдавна не се е показал във видеята. Днес ще го видите, като отиваме на пазар. Айде, Маймун! Дишете на каката. Ти си моята душа. Браво на моя Маймун. Ама вижте само как ходи Маймун. Маймунче мой. Ела? Айде, Маймун! Айде, Маймун! Ела така, бе! Не се плаши от гласовете на хората. Аз ще те пазя. Ще те пазя. Сладкия ми той. Какво да ви кажа? Седнах тук на една пейка да изчакам Маймун, защото много се измори. А и още му е топло. Ето го идва. Както той ме чака, така и аз него изчаквам. Може да ви е странно. Маймун. Сладък той. Приятели и приятелки, много от вас обичат Маймун. И бяхте ми писали, че не съм го снимала. Днеска ще го гледате. Наистина такова куче като Маймун няма. Толкова много ме обича,